точно преди края на лятото. Ще направим горещо прощално парти. Ще се забавляваме през целия уикенд. Ще дадем най-доброто. По земята, по водата, в гората и в града. Бъдете с нас и гледайте любимите си сериали един след друг. Последният полъх на лятото. Събота и неделя от 10 сутринта по Disney Channel. Супер уикенд с супергерои. Всички три супер сезона на супер приключенията на Калинката и Черния Котарак. Плюс два допълнителни епизода. И нов сезон много скоро. Затова се пригответе и гледайте пак всички епизоди. Не пропускайте! Уикенди с мега чудесата на Калинката от събота 4 септември от 7 до 13 часа по Disney Channel. Until I found the most enchanted. You just need some juice. Come and get some juice, juice, turn up juice. Come and get some juice, juice, turn up juice, juice. Потопете се в лагер Кикулака. Дърветата, въздуха. Штореца в косата ти. Вашият паспорт към природата. Чакат ви приключения. Успокойте се, ще усетят страха ви. Приятелства. И да направим един страхотен лагер. Движение. Това е повече от лагер. Да ви раздвижи. Това е начин на живот. Скара най-хубавото си лято. Къмпиране. Нов сезон от понеделник, 6 септември от 20 часа по Disney Channel. Момче, момиче, куче, котка, мишка и сиране. Какво? Момче, момиче, куче, котка и сиране. Запознайте се с най-новия сериал и най-щурото семейство на планетата. Семейство, в което всеки е различен и уникален. Пригответе се за изненадващ екшен и невероятно много смях. Хайде, ще бъде супер готино! Момче, момиче и така нататък. Нови епизоди от понеделник до петък от 17.30 по Disney Channel. Момче, момиче и така нататък. Приятел за момче. Точно преди края на лятото. Ще направим горещо прощално парти. Ще се забавляваме през целия уикенд. Ще дадем най-доброто. По земята, по водата, в гората и в града. Бъдете с нас и гледайте любимите си сериали един след друг. Последният полъх на лятото. Събота и неделя от 10 сутринта по Disney Channel. Момчето се развихря.